Отговорите са същите, но благодаря на всички. Радвам се, че игра, благодаря ви, че игра турнира в София. Наистина имаме много голямо вълнение в себе си, с търпение чакам да започна първия кръг. Doing the translation, Grigorji said that he's really happy and he feels touched that he can play here in Sofia and he's waiting, can't wait for his first game on Thursday. And какви са ти целите тази година, както питах и останалите двама, как смяташ, че ще се развие сезона тук нататък, макар че не сме гадатели, разбира се. Започнах сезона много добре, така че единственото нещо, което трябва да се фокусирам в момента е постоянството. Трябва просто съм постоянен да играя по начин, по който играх в Австралия. Се надявам да се запазим без контузии. Всеки един турнир и да се надяваме на края на годината, че ще играя в Фонда. И ние също се надяваме, между другото, това нещо да се случи. И накрая, понеже мисля, че не е нужно да се мъчим повече, просто пожелай нещо на всички тези хора, които са дошли тук да те видят. Първото, което наистина не очаквах, това нещо трябваше да мине през две кухни, докато дойда тук. Наистина, трогнат съм, благодаря на всички за подкрепата. Благодаря, че гледате всички мои мачове. Рано сутринта усещам подкрепата не само вкъщи, но и по всяка една трибуна, на който и турнир съм. Благодаря ви. Госпожи и господа, Григорий Димитров! Paul, we must invite all the...